не съм знал остатък, но сега в крайна качество професията го изисква. И в тази залка добиваме много такова комфортно. Днеска нямаха сили да пеят. Толкова бяха приземени. И Владо, доста емоционален. Толкова ли беше важна и ценна тази титула? Да ви кажа, аз вчера бях в Италия във връзка с ангажименти около моите деца. Естествено, не съм пропуснал тренировка. Не си мисля, че не съм професионалист. Но получих новина от собственика, в която силно сме подценени като отбор от един баскетболен човек. И това, което аз не можеше да направя в моята мотивационна реч, го свърши тази информация. Каква е тази информация? Експертът е казал, че Балкан е много по-добър отбор и че утре ще победи. Който и да е реч да ни удари мен и Тошко Стойков, че не сме направили добра селекция. Само мога да ви кажа, че в 20 годишната си практика безспорно никой няма забравя първата си година, защото съм работил с гения като Гошо Младенов и с играчи като Тони Дечев, Любо Минчев, Иван Коструков, Росен Геков, Ивайло Равуцов, които Стояпата, герой, три точки. Нали, те години бяха различни. Тогава бях млад и летящ, без един тренировачен ден като треньор, застанах треньор на Левски, защото трябваше или да купят играчите, които бях собственик на Славия, или да ме вземат мен, да вземат играчите за без пари. Естествено, хитрата стака с двата крака. Замахаме без пари, играчите без пари и сметаха, че след три крака ще ме сменят. Ще имам две загуби, ще ме сменят. Не аз, а Господ, защото няма една причина обективна аз да бъда добър треньор и да бъда някакъв, който мога да свърши работа от ученическата скамейка в НСА. Тя беше различна година като емоция. Сега, естествено, тази е пресна. Мога да кажа, че тези 25-6 дена съм безкрайно щастлив с селекцията, която сме направили с моя екип. Това е най-евтиният отбор в историята на Лукол. Най-дисциплинираният отбор в историята на Лукол, със сигурност. Или поне спрямо предишната година, със сигурност. И отбор, който ще играе най-добра защита. Естествено, всички сме смятали в годините, че парите и тяхния размер определят класата на един играч. Ние бяхме принудени да правим по-различна селекция и съм щастлив, че направихме много добре. Защото водещо за мене беше, когато ясно, че нямаме 100% класа, каквото сме имали предишната година, ще имаме хора, които ще разберат моята философия. Тя не е моя, тя е философия на световния баскетбол, че защитите печелят първенства. Безкрайно съжалявам, че в последните секунди децата, които влязаха, трябваше да ги уважим, все пак са пътували. Плюс това и те пак не играем с Лейкърс. Ги пуснах децата и допуснахме да получим тройка и да вкарат над 70 точки. Имаме слабости, имаше изключително прегаряне. Моя грешка тактическа като треньор. Смятам, че Венци направи много за Ботевград и очаквах, че ще бъде прият достойно. Защото големите фенове, истинските фенове са тези, които знаят и могат да прощават. Венци е софиянец. Венци първо не е открит от мен, но е взет от мен в най-ранна възраст в Левски. Така че няма как те да имат претенции за тяхна даденост. Някой от Ботевград, спрямо Ивко, окей, Венци Петков. Само мога да ви кажа за Венци Петков, за къв човек. Когато водим преговори за Тити, ние сме близки. Ти видя, че моето отиване в Ямбо и двете години в Ботевград бяха правилно решение. Когато вземахме това решение, той ми каза преди 3 години, искам да отида да бъда сам, да стана лидер, трудно може да стане в Левски, пускаш ли ме, сам разбира се, Венци. Аз знаех, че рано като ще дойде този ден. Лятото дойде при мен и каза, не искам да ми съдиш, аз съм капитан на Балкан и с тези хора съм се чувствал супер комфортно. При равни условия ще остана Ботевград на конвенция. Това е достойно. И затова бях убеден, че ако дойде, ние привличаме изключително честен човек. И такива са всички. Казахте ти, защитата е това, което най-много се стремите, защото именно тя печели титли. Да. Кое е нещо, което имате да работите все още, за да се стремите към шампионството, към шампионата? Вижте, на 22-я ден от подготовката, не 22-я, почваме на 2-ри, имайте предвид, че бяхме съпътствани от страшно много контузии. Нито за момент не се притесних, искате да видите изражението ми при 13 на 3. Точно толкова бях убеден, че ще спечелим, колкото съм убеден от снощи. Това с нощи е мръсотия. Това не е обективна позиция. Ако тази позиция е обективна,
Само че няма всеки ден. Вижда разликата в огромната разлика в класата на двата отбора. Кой е тази позиция само? Да няма да кажа, защото мога да повлияе тук на някакви други събития. Той, който трябва да знае, знае. Ще ви кажа. Ще ви кажа, като мине месец октомври. Само искам да знаете, че това, което съм изстрадал миналата година, ще изрова света да си върна загубеното. Аз казах и на ваши колеги, че ако не 100%, 90% за загубата на титлата миналата година е моя. И аз бях убеден, че си тръгвам. Затова ви казвам, че този шанс, който ми е даден, ще го използвам и няма да дам да дишат. Колко по-силен е Левски от миналата година? Левски е първо много по-възпитан от миналата година, което е очевидно. Баскетбол, игра на морал. В този отбор съм забранил някои от играчите да има техническо нарушение. Мога да имам само аз. Това ли беше миналата година проблема? Именно липсата на възпитание на дисциплина? Миналата година проблема беше Тити Папазов, който не можеше да реши проблема. Тоест, нямаше топки да реши проблема. Това е проблема. Единствено и само аз. Ние лесно мога да се предаваме с Драган, Иван и Петкан. Аз съм треньор, моят учител ми е казал, собственик определя бюджета, кой да бъде треньор и кога да бъде сменен треньор. И за всичко останало отговаряш ти. Ако това не можеш да го постигнеш в своята кариера, без значение колко ще учиш. 99-та година. Нали знаете кой учител? 99-та година. В Лака стадион. Вижте, като водихме много дълъг разговор за бъдещето на Левски, аз ти казах, че това, което съм поискал от ръководството, съм го получил. Беше написано с големи букви Чавдар Костов и Венци Петков. Значи, безкрайно добре се свърши работата господин Златев и Стойков. Всички случаи не е тайна и аз не се срамувам. Напротив, ще се гордея на края на сезона, ако успеем да завършим подобаващо, както заслужават име като Левски и име като Лукол, доказано в последните. В последните 18 години Лукол е 16 пъти пръв. Аз го бросих веднага, защото това дето съм го вземал, ние сме сега заедно, така че реално само миналата година. За това, което сътворих на Левски миналата година, ще пак казвам, ще направя всичко възможно на терена. Веднага ще почне тълкование. На терена да доказваме всеки миг своето превъзходство. Аз съм убеден, че в този отбор, с този човешки потенциал, акцентирам, човешки потенциал, безупречна дисциплина и баскетболен потенциал, има своето бъдещо развитие. Ние сме поставили само основата. Ние играем в нападение малко хаотично, малко още трябва да благодарим. Сега трябва да бъдем готови, че на Чавдар процента е над 60, ако не се лъжа. Ще го видите, ще ми кажете от тройките. Има ли някаква статистика? Това е скандално да не знаете колко е вкарал на този мач Чавдар, като стана на MVP. Значи това е нереален. Нали? Трябва да ги има и тези моменти. Само едно ще направя забележка, защото аз съм много открит. Смятам, че ние заедно, ние като баскетбол и вие сме тези, които правим продукт. Не си спомня някой от вас да ми се води вчера да ми пита нещо за този мач, който предстои. Едно мога да заявя. Като член на управителния съвет на Българска федерация по баскетбол и като човек, който в последните години 20 си е дал душата и парите за баскетбол. Когато някой да даде следващите пари, колкото съм дал, аз тогава може някой да ми бъде опонент. От тези по-нищо ни отдето умуват. И аз ще като Петър, Георгиев, Валю, Златев, те са некоментируеми. Те са класа. Без тях баскетбол нямаше да имаме. Ние имаме изключително добър продукт. Ние имаме, пожелавам го от все сърце, на отбора на Берое да влезе в групите. Имаме 3 отбора в групите на FIBA. И това нещо трябва подобаващо да бъде отразявано, защото този продукт, за да може да го продаваме, без вас сме безсилни. Не ви се сърда, имате страшно много ангажименти, имаш интересни събития, Любко Петрович и така нататък. Опитайте се, така се прави. Големите страни, видяхте, ако някой е гледал гръцка телевизия, какво представя на националната телевизия на Гърция, какво представя направи на световното първенство. Ето нямаха някакъв безумен отбор. Един индианец, зато от Косто Коси играе, но си го гледаха и си го направиха. Сега, когато вече имаме нещо, имаме 4, днес казах на ваши колеги, ще го повторя на вас. 4 има треньори,
се събуждат и лягат с мисълта, че ще бъдат шампиони. И всеки мисли реално. Сега кой повече, кой по-малко. Това са Людмил Хаджисотиров, Любомир Минчев. Сега ги редувам по това, което виждам. Йовица Асич и аз. И трябва да съм последен по протокол, иначе ако трябва да бъда честен, трябва да се спомня пръв. И най-прогресиращият тренер с най-слабия, с най-ниско бюджетния отбор, винаги създаваш проблеми. Асен Николов и Пловдив. Там имаме Спартак Плевен, които 100% от тези ги изредих четвърта отбора. Някой ще бъде клъвнат. Може и два. Да не сме ние, има някаква цикличност. Сега загубихме миналата година, тази година да минем метър. След това имаме Ямбул, който по дефолт човек, докато съществува, ще го има като баскетбол. Нов Бургас, нов център с много добър треньор. Работохолик Дан Чоколев. И сега всички заедно трябва да помолим в една изключително важна тема. Най-важната тема на днешния ден за българския баскетбол е оцеляването на Черно море и Варна. Всички заедно, от първия до последния човек в българския баскетбол, трябва да мислим за тази кауза. Защото това е каузата на 2019 година. Да бъде запазена марката Черно море. Както с течение на съдбата, видяхте, ние минахме през 10-те кръга на Ада, спасени от феновете на 15 февруари 2015, за да дойде тази супер сензационна новина за вас, събирането с Лукойл. Варна е столицата на юношеския баскетбол и въпреки финансовите проблеми в последните години продължава да бъде доминираща школа. Това може най-добре да се случи през медиите. Явно е, че хората в България пестят енергия, нормално е. Живеем в 21 век, защото това бъде много, много коректно. Няма значение, прави се хората. Аз също съм управител на зала, имам страшен проблем. Стоя на крановете за парно, стоя на електричеството, така трябва да бъде. Това е много изключително отговорно поведение. Това ги поздравявам, домакините. Моля ви се, както не съм се молил никога за Лески, защото за Лески ще бъде много по-трудно. Независимо, че това направи по най-добрия начин. Моля ви се на всички вас в следващите дни да бъдете съпричастни, да бъдете тези, които да потърсите ръководството на Варна, да потърсите играчите на Варна. Аз съм убеден, че там има един доста трезвомислещ кмет, който ще подаде ръка и ще ги спаси, защото Варна не е необходима на мен или на Варна. Варна е необходима на българския баскетбол. И ние ще бъдем на 10-ти и истински среда на 10-ти октомври. Бог да прости. Майка ми е родена тази дата. Ние сме тогава във Варна и силно се надявам, имам среща и с господин Портник на тази дата, да направим така, че Варна да ги има. Защото българският баскетбол, колкото и да бъде критикуван, и за силност има основание да бъде критикуван. Българският баскетбол, особено на клубно ниво, има доста сериозно развитие. И то трябва да бъде оценявано подобаващо, за да може да привлечем нови средства. Тежки са икономическите времена в България. Много е трудно, но може би това е по-правилното. Лукойл като бюджет да слезе при другите. Другите се качиха. И сега имаме отбори. Само искам да ви кажа, че месечната издръжка за заплатени играчи, няма да кажа цифрата, между Ботевград и между Левски е точно 3000 евро. Вие си правите изводите. 3000 евро е разликата бюджет за заплатени играчи на Левски и бюджет за заплатени играчи на Балкан. В наша полза. Сега ще използвам още нещо да кажа. Понеже бях упрекван и аз съм един от най-големите виновници за сивата икономика в българския баскетбол, защото когато бях собствен,